Има редица общи черти с граничното и нарцистичното личностно разстройство. Характеризира се с неутолима жажда за внимание, одобрение и значимост, за физическа атрактивност и сексуална преостителност. Емоционалните реакции са с засилена демонстративност и театралност. Стремежът им е по всякакъв начин да бъдат център на внимание, изискват незабавно изпълнение на техните желания и по никакъв начин не търпят фрустрация. В търсене на ефект правят изказвания без да са достатъчно компетентни по дадена тема и по този начин звучат и изглеждат повърхностно. Търсят непрестанно начини да манипулират другите в своя полза, разбира се. Подобни черти имат и нарцистичните личности, като към всичко изброено можем да прибавим и грандиозното им чувство за значимост, собствена значимост, изключителност, привилегированост в всяко едно отношение и при пълна липса на емпатия. Някои черти от описаните абнормни личностнови структури могат да се припокриват при един и същи индивид.